покрива се хвана да убие нещо. Абе, какви гранати хвърля то тапак, бе? Let's go in. Нок, е тука. На моя марк нок. Къде е твой марк? Е Зелено? тука. Не. Гледам на... Мен был... Я, лимоната или мен? Че го милкна то. Лимоната. Bro. Do you have heals? Ти къде си, брат? На покрива ли си? Да, нок на видение тука на това. Не мога да пикна, защото тук при мен някъде има един. I don't know, he's maybe in this room here. Към трит. Ето тука има. Има emergency pickup, взимам го в мене, да знаеш. Нок. Я. О, има обаче още, брат, от някъде, аз ги чувам. Пак към по-марка някъде. Нок. Какво направи, бе? Нок. Е, тук долу е, тя глас. Около смолка ми. Ей, при смока, майко! Издадаха фото си. Телепортва